Приятели, толкова много обичам вашето училище, толкова много ви обичам. Айтос за мен е училище Христо Ботев. Целият град се асоциира само с духовността, която вашето училище носи, която съхранява и благодарение на целия екип учителски. Аплодисментите днес са основно за вашия учителски екип, начало с госпожа Кирязова. Благодаря ви безкрайно за това, че един ден след най-символния ден на героите на България, именно 2 юни, деня на Ботев, сме във вашето училище с патрон Христо Ботев, в най-хубавото място в училището, библиотеката, която съхранява духовността, историята. И за мен е голямо удоволствие, че господин Димитър Маринов, актьора, който за първи път стъпи на сцената на наградите Оскар с българско знаме в ревера, той ще ви разкаже повече за това, ако го питате, разбира се, прие да бъде гост във вашето училище. Ние сме с него на едно национално турне, в което той представя своите книги "Пътя към сцената" и "Пътя към екрана". Това са два тома, които са събрали неговия актьорски и преподавателски опит. Той, освен че е много добър актьор, и преподава актьорско майсторство в Съединените американски щати и, разбира се, тук в България на различни театрални фестивали, на които го канят да бъде преподавател, да прави така наречените уъркшопове с хора, които тръгват по сложния път на актьорската професия. Нека да го аплодираме както заслужава. Здравейте! Защото седите и ми гледате точно, нали? Всеки един от вас в момента, кой е първият въпрос, който иска да ми зададе? Айде да имаме така, какво се казва, доброволци. Ти. Майка ти я няма. Да, бе. Първия, който да е в глава. Кой ви е любимият филм, в който сте участвали? Ето мисля, колко е лесно. Трябва да се наложи натиск. Аз така правя в акторството. Сега имам нужда от доброволци ти. Не се страхувайте да задавате въпроси. Няма глупав въпрос. Има глупав отговор. Всеки въпрос е умен. И дори да не е умен, по-значение. Нали? Любимият филм, в който аз съм участвал, това е един филм, който сега тепърва ще излезе. И между другото, вие Бургас... не знам защо това Бургас ми е тук. Още от времето на Петя Добарова. Аз съм така на нейна възраст. Един филм, който тайно ще го покажем на 22-ри в Бургас, който го завършихме миналата година в Майами. Той е под егидата на Мартин Скорсезе. Ако гледате филми, знаете кой е Мартин Скорсезе. Той е на едно ниво с Спилбърг, с Копола. И това е един филм за един български художник, който е отвергнат от България. Дори във всички регистри на България името му е унищожено. Дори личното собствено семейство не го признават и дори не ни дадаха правата за неговото име. Който е бил приятел на Пикасо. И е първият българин, който рисува на световно ниво. Не само, той е първият художник в света авангардист. Не знаеш кой е авангардист? Знаеш кой е? Побъркан човек. Ще го кажа накратко. Това е единственият и първият, който рисува с тяло.
Значи, представи си колко е нормален да рисуваш стена. Това се поливаш така с боя и да правиш така. Майка ти дава ли ти правиш така? Кажи, аз съм казал, може. И този човек прави безумна кариера в Париж, след което отива в Ню Йорк, става приятел с Пола. Ако знаете, нали, художниците, той не дето пръска. И той прави няколко серии, уникални в цял свят, и на 55 години той се сеща, че едно нещо не е преживял никога. Никога не се е влюбил. И решава на 55 години да си търси любовта. Изчезва от Ню Йорк, милиони долари договори, той свобода. И заминава за Майами, пуска си брада, става един такъв ненормален и тръгва да си търси любовта. И в един парк, живот и здраве, пожелавам на всички да отидат в Майами, точно градината долу до Кея, където има един огромен парк, в който най-големите художници в света веднъж годишно правят изложения. Те са структури, всякакви шантави работи, той отива един ден и вижда една структура от тези екотуалетните, които изрязани по някакъв много шантав. Сценична треска и как се справяте с нея? Сценичната треска е нещо, което трябва да го има. Моля ви, не дейте да се оттървате. В момента, в който ти нямаш сценична треска, значи ти не си вършиш работа. Сценичната треска е това чувство за страх от отговорност. Не вярвате на родителите си, не вярвате на възрастните. Това е прекрасно. Сина ми е на 19, знам точно за какво става въпрос. Малкият е на 12. Не всичко е възможно. И вас това ви е ясно. Няма смисъл да ви обяснявам, че всичко е възможно. Не. Възможно е само това, което вие решите да бъде възможно. Възможно е само това, което вие си вярвате, че може да бъде възможно, защото зависи от вас. Това, което не зависи от вас, не е възможно. И в живота, за да успееш да играеш против against the odds, против течението, както казваме в България, да плуваш против течението. Тоест, да се опитваш да променяш неща, които не зависят от теб, ти да ги правиш да зависят. Това става само по един начин. Когато това, което ти правиш, е толкова силно и толкова вярно и толкова искрено, че той срещу теб казва: айде ще ми, ленда ми. Което беше преди малко примера с мисията. Джохансен, Хаско. Ако ти си вярваш и си разбрал дълбоко в себе си, аз съм това и аз друго няма да бъда, тогава възможностите са много повече. Тогава се случва много повече. В момента, в който вие започвате да се съобразявате, не съм сигурна, не съм сигурен, не знам, да не ме помислят, да не би... Край. Знаете ли за нашата професия специално? За другите професии не се осмелявам да говоря, но за нашата професия знаете ли кое е най-трудното и невъзможно в актьорската професия? Да убедиш родителите си, че искаш да ставаш актьор. Никой нормален човек на този свят не може да стане. Не иска да става. Колко държавно. Не ви кажа, че се ми нарисувала пак.